Здравейте, колеги! Казвам се Полина Михова и съм преподавател към Департамент здравеопазване и социална работа към Нов български университет. Днес бих искала да ви представя част от нашите професионални интереси в сферата и на случващото се в момента в света и в България, а именно как технологиите, високите технологии или телемедицината би могла да подпомогне за опазване на нашето здраве в този тежък режим на пандемия и в този труден и тежък момент за всички в целия свят. На първо място бих искала да дефинираме какво е здраве. Това е състояние на пълно физическо, психическо и социално благополучие, което не представлява само просто отсъствие на болест или на дък. В този смисъл нашия департамент обхваща огромна част от здравето под една или друга форма в различни нива на неговото образование, като разбира се сме единственото място, където се предлага електронно здравеопазване на магистърско ниво като образователна програма. Тук доскоро, пък и навсякъде, се водеше спор доколко има ползи от това да имаме мобилни устройства, да комуникираме посредством тях, нашите деца, приятели, родители и доколко това е полезно. Оказва се обаче, че в режим на такава пандемия това е единственият начин за комуникация, единственият начин да говорим с нашите приятели, с нашите родители, които не са при нас, с които нямаме право да се видим, с нашите студенти, за което много бих искала да благодаря, че виртуалните класни стаи и всички програми към департамента са пълни всеки ден. Благодаря и на първокурсниците, които си участват във всичко изключително старателно, но постоянно питат кога ще се върнем в час, реално. Като една от основните вреди, може би в момента, която наблюдавам и от колеги, и себе си, е техностреса, в който живеем в момента. Именно това, че по всякакъв вид комуникационни канали към нас се обръщат различни хора, колеги, приятели, студенти. И в един момент става малко претоварено чисто психологически. Разбира се, за учениците това е една от най-големите ползи, защото ако нямаше това решение, те щяха да пропускат много. За нашите студенти, което не е ново, защото обучението при нас е с практика от повече от 15 години, от една или друга форма, разбира се, сега съвсем вече дигитализирано, с виртуалните класни стаи, където се виждаме всеки ден. За малките средношколците това е иновативно. И наблюдавам обаче, те се справят изключително добре, бързо включват през всякакви технологии. На ден се случва да се учи през няколко различни платформи, което със сигурност затруднява нас повече родителите и колегите преподаватели, отколкото тях самите. Световните тенденции доскоро бяха такива, като смея да дадат, че в момента вече нещата са крайно променени. Ако времето прекарано преди на едно мобилно приложение е било 1%, сега за здраве, сега със сигурност това е тотално променено. Свидетели сме всеки ден в социалните мрежи, как се публикуват видеа, препоръки за спорт вкъщи, без подръчни някакви професионални материали и продукти, без специализирана техника и уреди. Като ако погледнем на дясната статистика, всъщност най-бързо развиващата се мобилна, почти най-бързо развиващата се в момента, сигурно се най-бързо развиващата се категория на мобилни приложения за здраве и фитнес. В този смисъл, за да дефинираме какво е телемедицина, съм извадила една кратка дефиниция. Въпреки, че тя има безкрайно много. Това не е една нова наука. Това е наука на повече от 100 години, която стартира официално с така наречения доктор по радиото през 1924 година.
Но към днешна дата това представлява наука, която обхваща цялото здравеопазване, медицински грижи, образование, информация, административни услуги, които могат да бъдат пренасени на разстояние чрез различни информационни и комуникационни технологии. И ако през 2016 година, само 3-4 години назад във времето, телемедицинската индустрия оценява на около 25 милиарда, което също е сериозен продукт, към 2025 година се очаква тя да нарасне до 113 милиарда долара за тази година. Ако на вас ви се струва, че в България няма такова нещо, не е така. Всъщност още в исторически план през късните 70 години на миналия век имаме редица разработки, като те са в посока космически прибори за снимане на витални показатели на нашите космонавти. Като виждате, вторият Невролаб снима десетина много важни параметъра, които витални показатели, които всъщност проследяват и държат в тонус експертите, които получават тази информация на Земята, успяват да поддържат в тонус нашите космонавти. В днешен момент, към текущото време, нещата са крайно променени. Като статистиката от последната година е, че изминала година, че през 2015 повече от 15 милиона американци са получили помощ. От разстояние през 2019 един на всеки 10 е ползвал някакъв вид такава помощ. А към днешна дата редица закони, които по някакъв начин са възпрепятствали някои от услугите и дейностите, които се извършват с телемедицински средства, са светкавично актуализирани, приети с цел подобряване здравето на населението. Разбира се, в Китай има безкрайно много иновативни решения, които не са новост по принцип, но сега с тяхното приложение в виртуално в болница, която е изградена само от роботи, в разработване на редица платформи или популяризиране и навлизане на редица платформи, които обхващайки, обвързвайки много експерти в областта, подпомагат пациенти или граждани с техните въпроси. Постоянно отговарят на въпроси, 24 часа са на разположение. Интересното обаче, че са включени в една от платформите 30 експерти от традиционната китайска медицина. Друг вид подпомагащи технологии в екстремалните условия, в които живеем в момента, това са различни пак платформи, които са разработени да подпомагат отново населението при въпроси, при различни симптоматика и така населението от съответните държави има достъп до професионална, доказана здравна информация. Вчера в Viber беше разпространен и новия чатбот на СЗО. Това е робот, който отговаря на съответните въпроси, които вие можете да зададете, избирайки един от бутоните. Тук виждате екран от самият чатбот, като може да се запознаете с последните новини, да споделите някаква информация или да потърсите информация как да се защитите. Друг вид медицинска помощ, ако може така да се каже, е, например, разработената интерактивна карта, която е на сайта на Свободна Европа, която демонстрира и позволява да наблюдаваме на всеки час актуализирана информация за това колко са заразените, колко са оздравелите и починалите, разбира се. Като тази карта е от преди няколко дни, не към днешна дата са по-различни данните, но е форма на отново навлизане на технологиите по друг начин в нашето здраве. С тази кратка лекция бих искала да ви благодаря, разбира се, за вниманието и интереса. И това е картинка, която не е моя. Взех вчера от Moodle страницата за онлайн обучение на Нов български университет, която в крайна сметка се казва, че ние ще свириме до край. Благодаря ви за вниманието.